Как да разпознаваме фалшивите пророци и еретиците? Някъде четех, че в Америка банковите служители ги учат да познават само истинските банкноти. Не ги карат и не ги учат да познават фалшивите. Този, който се е научил да познава истинското Христово учение, този, който е учил вероучение, който познава свещените писания, появи ли се фалшиво учение, той веднага ще го усети. Той веднага ще го разпознае. Защото фалшивият учител ще говори нещо по-друго от Христовото учение. Нещо по-друго от свещеното писание. Той ще се старае да измести Господ Исус Христос с някакъв друг гуру, учител или велик апостол, съвременен апостол. И тук искам да ви предупредя, че във всички вероизповедания на християнството има опити Господ Исус Христос да бъде подменен, но няма да стане. Затова не си правете идоли и кумири от човеци. Чуваме за Божиите генерали, някаква книга, ако не се лъжа, от Робърт Лиардън, а и самия той е един такъв фалшив генерал, който проповядва, че бил заведен на небето и ангела го завел пред светата, пред тронната зала, но му казал: сега не можеш да влезнеш в тронната зала, защото Светата Тройца има съвещание. Ето, по това ще познаете, че този човек е фалшив учител. Не може да има съвещание между Отец, Син и Светия Дух. Това е един Бог в три лица. Не може да има разногласие между Отец, Син и Светия Дух. Човек се състои от дух, душа и тяло. Има тяло духовно, има тяло душевно, има тяло физическо, казва светият апостол Павел. Представете ли си сега един човек седнал на съвещание и казва, пита душата си, после пита духа си, после пита тялото си какво да правят. Също така едно яйце се състои от белтък, жълтък и черук. Представете ли си, че яйцето е седнало на съвещание и се съвещават белтъка какво да правят, жълтък какво да правят. Също слънцето, сферата, светлината, топлината. Може ли слънцето да събира светлината и топлината и да каже, елате сега на съвещание? Святия Дух не е там на едно място, като един човек седнал в тронната зала. Святия Дух изпълна цялата вселена. В него ние живееме, дишаме и съществуваме, казва свещеното писание. По това ще познаете, когато познавате писанията, вие ще имате духовна защита. За съжаление, българските деца, българските младежи и дори българската интелигенция няма духовна защита. Освен уния, които са повярвали в Бога, чието родители са ги възпитали във вярата, учили са ги, и самите те са се интересували и са се самообучавали, те имат духовна защита срещу ересите и сектите. Много родители казват, не желая децата ми да учат вероучение, за да не попаднат под някоя секта. Напротив, като не учат вероучение, ще попаднат в секта. А като учат вероучение, вероучението ще бъде духовна защита за децата ви. Това е причината, поради която много наши сънародници попадат в различни ереси и пронизват живота си с много страдания. Защото нашите мили управници се стараят по всякакъв начин да забранят вероучението в България.
да не се проповядва по православните църкви Божието Слово, да не се говори по медиите за Господ Исус Христос. Няма да отиваме далече. Наскоро бяха рождествените празници и Нова година. Какво говорят тези празници? За какво говорят? За раждането на Господ Исус Христос. Колко медии отразиха Неговото рождество и колко говориха за Неговото учение, Новия Завет. Не се ли стараят точно обратното да правят на тези празници да се проповядва атеизъм, безбожие, морално падение? Случайно ли е това, че на календарчето издание на Светия Синод вече го няма Господ Исус Христос? Нито на първата страница, нито на втората, нито на последната, никъде го няма Господ Исус Христос. Сънувах сън, че разговарям с Него, с моя Спасител, а Той ми казва: изместват ме. Дали ще можете да го изместите, господа, владици и патриарци? Дали ще можете да го изместите с един друг, който ще дойде в своето име и него ще го приемете? Каква е тая политика Господ Исус Христос да бъде изместен? Купувам си книги, в които се разказва за светиите. Така, например, една книга има Благодатния старец. Чудесна книга за един старец в Русия, който е бил под влиянието на Божията благодат. За него има посвещение и от патриарха на цяла Русия. Но в книгата Господ Исус Христос е споменат само един път от майката на благодатния старец. Господ Исус Христос го няма. Затова ви обръщам внимание, драги зрители, книга, филм, проповед, в която го няма Спасителя, тя не е спасителна. Тя се старае да ви отклони от пътя на спасението, да ви покаже друг път към небето. А този друг път ще ви заведе в погибел, ако не се опомним. Не може да влезнем в небето без Спасителя. Спасителят е вратата на кошарата. Небето се отваря само от две прободени ръце. И тази врата се казва Господ Исус Христос. Няма между човеците дадено име на човек, чрез когото можем да се спасим, освен името Господ Исус Христос. Не се заблуждавайте. Никакъв евангелизатор, никакъв велик месия, съвременен апостол, гуру и така нататък няма да може да ви заведе в небето. Недейте да забравяте нашия Господ Исус Христос, защото има антихристи, които точно това целят. Той да бъде забравен. И в България да има християнство без Христос. Ние чуваме няколко политици да заявяват от екраните на телевизора: аз съм православен атеист. Атеист. Какво значи атеист? Безбожник. Аз съм православен безбожник. Такива ли сте, господа, безбожници? Дали сте православни? Не се заблуждавайте. Вие мамите себе си. Но Библията казва, ще се появат еретици, измамници, лъжеучители, които ще заблуждават народа
но и сами себе си ще мамят. И в крайна сметка, когато дойде Божия съд, ще се окажете измамен. Мнозина считат, че християните са врагове на науката. Истината обаче, че велики учени, които Бог им се е открил по някакъв начин и им е дал някакви открития, са били вярващи хора. И те самите заявяват съвсем скромно, че това, което те са открили, Бог е позволил да го открият. За съжаление, в България съществува едно убеждение, че науката е доказала, че няма Бог. И че учените казват, че нямало Бог. Наистина има такива учени, които се опитват да отхвърлят Бога. Слушах едно свидетелство на един младеж от Перник. Той казва, че е разговарял с някакви професори, които му казали, че Вселената няма нужда от Бог и че те учените са богове и че те могат да създадат нова Вселена. Много е интересно как тези учени ще създадат новата Вселена и как биха могли да направят едно зрънце, което зрънце да го посеят в земята и то да даде плод и след това да покаже всичките качества на това растение, от което е семенцето, но да го направят от нищото, без да взимат материала, който Бог го е създал и сътворил. Иска му се на човека да се прави на Бог. Но това не е човека, това е Сатана. Той оспорва първенството на Бога от край време. И понеже сам не може нищо да направи, издига такива идоли, такива кумири, такива човеци, които искат да стават богове. Наистина науката напредва. Защо? Защото Бог допуска да открива на човеците различните закони, които Той ги е вложил. Например, в човешкото тяло. И сега ние знаем, че хирурзи правят операции, присаждат сърца, бъбреци, черен дроб. Чудесно. Но да са направили от въздуха сърце, или черен дроб, или бъбрек, могат ли да направят това? Трябваше ли да се възвеличават и да се величаят до небесата? Но тук искам да кажа за една лъжлива наука. Една лъжлива наука, която отрича духовните неща. Когато някой християнин или някой пророк има директна връзка с Бога, обратна връзка с Бога, т.е. този човек е религиозен, има връзка с Бога, защото на нас ни се натрапва една лъжа сега, че човек, който пали свещи и прави обряди, той е на религиозен, а не онзи, който има връзка с Бога. А истината е, че този, който има директна връзка с Бога, той е истински религиозен, която се осъществява чрез Божия дух и четене на Словото и молитвата. Това е път. Но когато Бог заговори на някой човек, днесните учени психиатри му лепват една диагноза, слухова халюцинация. Ако той има видение, зрителна халюцинация. Господа психиатри, според вас абсолютно всички пророци и апостоли са имали зрителни и слухови халюцинации, тъй като ние четем в Божието Слово, че пророците са чували Божия глас и са виждали видение. И апостол Петър е видял видение, и апостол Павел, и апостол Йоан Богослов вижда цялото откровение. Нима те са болни от слухови и зрителни халюцинации. Има такива случаи в моя живот, когато Бог ми е говорил на сън и ме е предупредавал, че ще натрупа радиацията на главите на тия, които убиват активните християни с изотопи и с лъчево оръжие.
Това свидетелство съм го казвал пред аудитория от по 50-100 души. И то една година преди Чернобил. И второто предупреждение беше на 26 март. Точно един месец преди аварията в Чернобил. Това нещо се знае. Бех извикан веднага от служители на Държавна сигурност, от майор Румен Николов. И тия хора ме попитаха, ти ли си новия пророк? Ти ли си новия месия? Но след един месец Чернобил гръмна. Е, от зрителни халюцинации или страдам аз, или съм казал нещо, което Бог е предупредил. Разбира се, има такива случаи. Много по лицето на земята, когато не могат ученици да ги обяснят, как са се случили, как са се изпълнили, те казват, това е феномен. Какво е това феномен? Този човек е феномен. Не искате да признаете, че Бог съществува, че Бог говори, че Бог предупреждава. А защо говори и защо предупреждава? За да отведе човеците от погибел, за да ги отклони от поражение с меч, за да ги отклони от некое зло деяние. Затова Бог предупреждава. Какво да кажем и за феномена Ванга? Феномен. Дали наистина е феномен? Това, което ние християните знаеме, е, че Ванга е една гледачка, една врачка. Тя гледа на захарче. Този, който трябва да му гледа, трябва да спи на захарче през нощта, да занесе захарчето и тя казва. Сега е дошла баба ти или някой твой роднина, който е починал, иска да говори с теб. Абсолютно забранена от Бога дейност. Разговор с умрелите. Никаква светица. Никаква светица не е тя. Тя просто е една врачка. Съжалявам, че трябва да говоря, тъй като тя е починала, но тъй като може би стотици хиляди и милиони българи са измамени чрез този лъжлив феномен, трябва да кажа истината, за да бъда чист от кръвта на всеки, който е ходил при нея да се осквернява и който продължава да я рекламира, защото наскоро отново я рекламираха по една от телевизиите. Светицата, пророчицата Ванга. Феномен. Какъв феномен? Има два източници на гласове и на видения. Един е Бог, а другия е Сатана. Изберете си кого да слушате. Изберете си. Познаването на човешкото тяло е благословение от Бога. Библията казва, че лекарите и тех Бог ги е сътворил, и понекога Бог изцерява и помага и чрез лекаря. Но при нас лекарите са издигнати в идоли, в кумири, и каквото каже лекаря, това е, а ние знаеме колко погрешни диагнози са писани, колко пакости са направени на хората и особено в сексуално отношение. При нас идват хора болни от епилепсия, хора депресирани. И когато ги питам какво ви каза лекаря, те казват, ами лекаря ми каза да си намеря любовник. И как ще си намираш любовник? Ти имаш мъж. Еми за разнообразие. Какво учи този лекар, тази жена? Учи я на прелюбодейство. Същото изповядват и млади момичета, които са депресирани. Психиатъра ми каза да си намеря любовник и да живея полов живот. И тогава ще бъда спокойна. Дали е така? Какво правят тези
учители. Учат народа да нарушава Божията заповед. Не прелюбодействай. Седмата заповед. До какво води прелюбодейството? Ако не се лъжа, в пророк Данаил е записано, че в последно време нечисти жени ще раждат деца като изроди. Аз съм свидетел на такива деца, които са без ръце, без крака. Наскоро ми съобщиха, че се е родило едно дете с половин сърце. Към това водят тези учители, народа. При мен дойдеха двама младежи, които беха решили, момче и момиче, които беха решили да се оженят, и аз ги попитах, правихте ли секс преди брака? А знаете ли какво ми отговориха те? Ние не желаеме нашите деца да бъдат лишени от нито едно Божие благословение. Може да ви се чувства странно, да ви се струва странно, но напоследък срещам и мъже, млади мъже и млади момичета, които заявяват, че са девствени. И те са прекрасни момчета и момичета. И аз вярвам, че тези хора ще имат здраво потомство. Защото в Библията е записано, синът на блудницата да не влиза в Божието общество до 10-то коляно. До 10-то коляно. Разбирате ли? Вие, които учите момчетата и момичетата да блудстват, на какво ги учите? Да вкарат потомството си под проклятие. Не е случайно, че на няколко места в Библията се говори за нечестивия съвет на Валаам, срещу когото Бог говори. Един пророк, който посъветва един цар, за да победи израелския народ, да закара в армията красиви жени, войниците ще започнат да блудстват и така. Той ще ги предаде в ръцете на тоя нечестив цар. И Бог дава този пример на няколко места в Библията и нарича Валаам нечестив пророк, нечестив човек. Това нещо се използва в политиката, това нещо се използва в спорта, където им се пласират красиви момичета, където се пласират на политиците красиви жени, за да бъдат подведени и подмамени. Гледах едно предаване по руската телевизия, че там е имало специално училище към КГБ на красавици, които са били подготвени да блудстват, да прелюбодействат с дипломати от западните страни. На какво учите младите докторе да блудстват и да прелюбодействат, за да оздравеят? Имахме един случай, когато едно младо момиче страдаше от епилепсия. Демона я тръшкаше на земята, хвърляше я в камъни, в вода, за да я погуби. Това момиче беше изцелено, но неговите родители се опълчиха срещу нас и ни обвиниха, че ние сме водили това момиче някъде да блудства и затова това е оздравяло. Защото те беха водили дъщеря си при Ванга и Ванга им казала, че ако дъщеря им започне да живее полов живот, тя ще оздравее.
Ето още един нечестив съвет. Нима ония, които не водят такъв живот, всички са болни от епилепсия. Това е една голяма лъжа, с която дявола желая да вкара младите под проклятие, като ги накара да нарушат седмата заповед. Не прелюбодействай! Не прелюбодействай! Има една книга «Чиста младеж» от един унгарски професор Тот. Професор Тот казва, че има затвори и болници, пълни с хора, които са проявили невъздържание. И той изброява болница за пушач, болница за алкохолици, болници, а сега ги наричат комуни за наркомани, болници за развратници, венерически болници. Обаче, казва професор Тот, няма болници за въздържатели. Затова, драги зрители, Господ да ни даде дух на себевладение и въздържание, който дух ще ни опази от греха и ще ни опази от проклятията. Защото болестта е проклятие. Болестта е проклятие в резултат на греховете ни. Някога в България са се раждали 1% извън брачни деца. Сега минават 50%. Някои казват, в целия свят е така, но наскоро имаше някакво предаване, в което казаха, че в Финландия извън брачните деца са около 1-2%. Така че не е в целия свят. А това е проклятие за България. Това е проклятие за дечицата. Това е проклятие и за родителите, които са го и родили и са ги захвърлили. Тези деца са израснали без родители, без майки, без бащи. И тук искам да кажа и две думи за браковете, така наречените милиционерски бракове, пробни бракове, да живееме без да се разписваме в съвета, без да се венчаваме. И какво става, когато нещо има някакво недоразумение, разделяме се, мъжът отива при друга жена, жената при друг мъж, а родените деца утре ще се срещнат с братята си, и с сестрите си, и ще се оженят, и от тях ще се родат чудовища. Път към кръвосмешение. Нашите събрания дойде едно младо момиче, много разстроено. Нейният баща е видял, че излиза с едно момче и казал, да ще внимавай, той ти е брат. Вие сте родени от две различни майки, но аз съм бащата и на двама. Тя негодувала дълго време срещу баща си, накрая казала на майка си, а майката я успокоила и казала, не се притеснявай, дъще, той не ти е баща. Какво е това? Какво е това? Морална разруха. Откъде идва тая морална разруха? От нарушаване на Божията заповед. Не прелюбодействай. Не прелюбодействай. Да поговорим и за реда, който Бог
е установил в семейството, в обществото, в училището, в армията и в църквата. Навсякъде има единоначалие. Еретиците се бунтуват срещу единоначалието. Бог е наредил децата да се покоряват на родителите, жената да се покорява на мъжа, а мъжа да се покорява на Бога. Освен тази власт, Бог е дал и отговорност на всеки един. Например, ако едно дете или една жена даде оброк пред Бога и го съобщи на мъжа си, мъжа има власт да отмени оброка. Обаче, ако мъж даде оброк пред Бога, неговият оброк не може да бъде отменен. Той трябва да го изпълни. За да бъдат нещата обърнати с главата надолу в семействата и в обществото, причината е нарушаването на това единоначалие. В казармата редника се подчинява на ефретора, ефретора на младши сержанта, сержанта на старшината, старшината на офицера и така нататък. Има единоначалие, за да има ред и дисциплина. И когато има ред и дисциплина в едно семейство, там има благословение. А когато има анархия, там идва проклятие. Същото е в училищата. Децата трябва да се покоряват на учителите, а не обратно. За съжаление, врагове на нацията искат да разбъркат нещата, да унищожат семейството, да унищожат училището и България да бъде вкарана под проклятие. Същото е и в църквата. Миряните трябва да се покоряват на техния свещенослужител. Той да се покорява на епископа, на протосингела и така нататък, на епископа, на митрополита, митрополита, на патриарха. Трябва да има единоначалие. Така и в светския живот, в отделните власти. Трябва да бъдат контролирани и те да изпълняват и своите задължения. Има такива еретици, които наричат себе си анархо-комунисти или анархисти, които твърдят, че когато настане анархия, когато се разбие семейството, когато се унищожат властите, тогава ще настане рай на земята. Или какъв ще бъде този рай? Ние знаем какъв е този рай. Рай на по-силния. Джунглата, където онзи, който по-добре е въоръжен, може би си въобразява, че е по-силен. Но един малък микроб може да го унищожи и да го смачка, въпреки голямите му оръжия и въоръжения. Когато в семейството децата се покоряват на родителите и жената се покорява на мъжа, там има мир, радост и благоденствие. Един французин разказа, че в неговия дом няма мир и той много често се гневи. Този човек твърди, че е дълбоко вярваш. Той вярва в Бога, чете Библията, моли се на Бога. Моли се Бог да го освободи от гнева, но не може. Не може да се справи с гнева. Тогава този човек решил да пости и да се моли и Бог да му отговори директно. Постил 1, 2, 3, 4 и на седмия ден Бог му проговорил. Божия дух го попитал: кой е глава на семейството в твоя дом? А той веднага отговорил: аз. Кой се грижи за финансите? Съпругата. Кой пазарува? Съпругата. Кой готви? Съпругата. Кой възпитава децата? Съпругата. А ти какво правиш? Ходя на работа и като се върна от работа, пускам телевизора, взимам вестника и това ми е работа.
Затова няма ред в твоя дом, защото ти не си глава на семейството. Главата на семейството не само има власт, но той има и задължения. Тогава той си спомнил, имал двама синове, че никога не е ходил на родителска среща. Отишъл на родителска среща, учителката му казал: Господине, вие сте сбъркали класа. Но той казал: аз съм бащата на тия две деца. Така ли, никога не съм ви виждала. Когато той започнал да се занимава с финансите, да възпитава децата, да ги ръководи, изведнъж нещата се променили. Без много да говори на децата, децата започнали да го слушат. Защо? Ами защото Бог е наредил децата да бъдат послушни. Обърнете внимание сега какви са учителите в детските градини и в училищата. 90% жени. Бог обаче е заповядал мъжа да бъде възпитател. Аз си спомням в нашата четвърта мъжка гимназия имахме само авторитетни мъже, които проповядваха, и само една жена, която беше много строга. Когато не се спазва това единоначалие в семейството, в училището, в обществото, настава бъркотия и анархия. И там, казва писанието, е всичко лошо. Всичко лошо идва от бъркотията, от анархията. И сега докъде се стига, че децата карат родителите да се покоряват на тях, дори учителите не смеят да направят забележка на децата, на учениците, а едва ли не учителите трябва да се покоряват на учениците. И нормално е в училищата след такова поведение, или както те го наричат такъв модел на поведение и на обучение, да се стигне до такива деца, които са агресивни и непокорни. В Библията е записано едно качество на християнина, което се нарича себеобуздание. Ако това качество го имаха децата, няма да че да бъдат агресивни. Но как да се придобие това качество? Само с вероучение. Няма друг начин. Няма друг начин. В молитвата Отче наш се казва: да бъде волята ти. Ако всички човеци се съобразяваме с тази молитва: Отче наш, който си на небесата, да се свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята ти. Да бъде волята ти. А каква е волята на Бога? Тя е записана в Библията. Волята на Бога е децата да се покоряват на родителите, жената да се покорява на мъжа, мъжа да се покорява на Бога. Волята на Бога е учениците да слушат учителите и да се покоряват на учителите. Волята на Бога е войниците да се покоряват на офицерите. Такава е волята на Бога. Разказаха ми за един случай, когато един вече покоен Никола Качамаков от Долно Камарци дошъл тук в една гостилница, седнал да се храни и се прекръстил. Свалил гуглата и се прекръстил. На масата имало двама офицери, един полковник и един лейтенант. Лейтенантът се обърнал към полковника и казал: другарю полковник, все още в България има религиозно суеверие. Дядо Никола спрял да се храни, обърнал се към офицерите и казал: господа офицери, народ без вяра и армия без дисциплина са боклук. Полковникът станал от масата, стиснал ръката на дядо Никола
и казал: прав си, дядо. Безбожието и беззаконието ще докарат България до материална и морална разруха. Тези думи на полковника излизат пророчески. Безбожието и беззаконието на една нация ще я докарат до морална и материална разруха. Нека да се върнем към богопознанието и изпълнение на законите. Нека да поговорим и за следващата Божия заповед – не кради. Много хора мислят, че да откраднеш, това е да влезеш в дома на съседа си и да вземеш нещо и да си го присвоиш. Но ние се срещаме с хора, които са извършили огромни кражби и считат, че това не е кражба. Между хората съществува такова мнение, че от родители и от държавата не се краде, а си взимаш това, което ти трябва. Бехме при един болен от град Перник и когато му казахме, че Божия дух открива, че той е извършил много кражби, той каза: не съм откраднал нито една игла от някого. Жена му обаче каза: защо лъжеш хората? С домакиня изкарвахте камиони с жито и го продавахте и си делихте парите от ТКЗС-то. А той отговори: да, така е, но ТКЗС-то си е наше, това не е кражба. Разбира се, така разсъждават и директорите по заводите, че те си взимат това, което им трябва. Пътищата в България са разбити, защото работниците по асфалтирането на пътищата са свидетели как асфалта заминава на вилите на началниците и те там си правят пътеки и пътища, а се икономисва асфалта за пътища. И това не е кражба. Библията ни предупреждава, че хората, които крадат, рано или късно ще попаднат под проклятие. Пророк Захария вижда един ангел и ангелът го пита: сине човешки, какво виждаш? А той казва: виждам един свитък да хвърчи из въздуха. И ангелът му отговаря: това е проклятието, което ще влезне в дома на крадеца и ще поеде него, къщата му, камъните му и дърветата му. Това е проклятието, което ще влезне в дома на крадеца. Сега ми задават въпрос: защо наводненията поразиха обикновено бедните хора, които са се заселили около реките? Аз не мога да кажа точно защо, но съм уверен, че в тези къщи, които беха наводнени или претърпяха щети, сигурно е имало крадени предмети. Нека всеки си отговори сам за себе си, дали в неговия дом няма нищо откраднато. Освен това, Господ Исус Христос е казал къщите да не се строят на пясъка, на пясъчно място, а пясъка около реката. Има и пример в мъдрост, че зайците са мъдри животни, защото си построяват къщите в скалите. Тоест, къщата трябва да бъде строена на канара, на скала. Естествено е, че тези, които са ги построили на пясъка около реките, не са знаели Божието слово. Но незнанието не ги оправдава и не ги прави невинни. Разбира се, Божието слово често има двояк смисъл. Има двойно значение.
Исус говори за канарата Христос, на която трябва ние да построиме къщите си. Той говори, че уния, които слушат Неговото Слово и го изпълняват, те приличат на хора, които са построили къщите си на канара. И ще духнат ветровете, ще завалят дъждовете, ще дойде наводнението, но тази къща няма да се поклати. И ние виждаме от тия наводнения, че къщите, които са нависоко на канара построени, те не се клатят. Така и в духовен смисъл. Но да се върнем на кражбата. Крадецът не краде за печалба, казва Библията, а за погибел. Не разбирате ли, че ако откраднете от някой човек нещо и той ви прокълне, това проклятие ще ви настигне. И този предмет, който сте го откраднали, той ще е свидетел срещу вас, че сте крадец. Има едно предупреждение в решенията на Вселенския събор, в правилата на Православната църква, че човек, който вземе каквато и да е вещ, присвои какъвто и да е предмет от църква или от манастир, взима върху главата си и върху дома си проклятие. Така че ония, които ограбихте църквите, ограбихте манастирите и спечелихте пари от продадените икони или кръстове, бъдете сигурни, че сте вземали върху домовете си и върху себе си проклятия. Ето, че кражбата носи проклятие. Ангелът казва на пророк Захария, че от другата страна на този свитък е написано друго проклятие. И това друго проклятие е, че проклет онзи, който се кълне лъжливо в Божието име. В Библията има един пример, когато апостол Петър пита Анани и Сапфира, за толкова ли продадохте нивата? Те беха продали една нива и част от парите прибраха за себе си и другата част си я дадоха на църквата. Но за да се покажат, че са много благочестиви, казват, ето продадахме тая нива и даваме парите на църквата. Но Божия дух подбуди апостол Петър да ги попита, за толкова ли продадохте нивата? И те излъгаха и казаха за толкова. И естествено е, че дойде наказанието. И двамата беха поразени. И Анани и Сапфира умряха. Ако те беха казали не за толкова, а за толкова, но тая част даваме за църквата, нямаше нищо да се случи. Но той ги пита в Божието име и те лъжат. Да знаете, че когато попитата некои в Божието име и този човек излъже, той непременно ще бъде наказан. Това проклятие за лъжата ще дойде върху него. И тук ние преминаваме към следващата заповед – не лъжи и не лъже свидетелства и деветата заповед. Аз искам да ви разкажа един пример от живота на в село Долно Камарци. Моя чичо, баща на две деца, брат на моя баща, се опитва да разтърве двама биещи се мъже, но един от тях го намушва в коремната област и той умира. В това време на побоя пристига един човек, Никола, и няколко лъже свидетели посочват Никола и казват, той е убиеца. Този човек ме срещаше по улиците на село Долно Камарци и казваше, не съм убил чичо ти, да знае, че не съм аз, макар че лежах 15 години в затвора. Отговарях му, знам, баща ми ми е разказвал, че не си ти убиеца. Какво се беше случило? На Никола майка му била болна, дала му няколко свещи и му казала, Никола, днес е неделя, иди в църквата и запали
тия свещи за мое здраве, за здраве на баща ти и за здравето на братята ти. Никола обаче сложил свещите под черемидите на довара и заминал за кръчмата. Ако Никола беше отишъл в църквата, нямаше да го сполети това нещастие. Но той отива там и няколко лъже свидетели твърдат, че той е намушил Чичо. Пред съда се явяват 16 лъже свидетели и свидетелстват, че Никола е убиеца на моя Чичо Димитър. Какво се случва? Осъждат го на 15 години затвор. Освен това, той продава воловете си, неговите дъщери гладуват и майка му, и роднини, и жена му, за да даде кръвни на настринка ми. Токато Никола е в затвора, убиеца умира още първата година. Втората година умира първия лъжесвидетел. Третата година умира втория лъжесвидетел. Четвъртата година умира третия лъжесвидетел. И така до 15. Когато той излиза от затвора, остава един лъжесвидетел. Никола отива при него и му казва: ти много добре знаеш, че аз не съм убил Димитър Цветанов. Кажи пред съдиите, пред общината, за да бъде реабилитиран. Но той отказва да признае, че е лъжесвидетел. Умира и той на следващата година. Верно ли е Божието слово? Лъжесвидетел няма да остане ненаказан. И ето как действа това проклятие, което пророк Захария вижда, а някои брати и сестри казват: брат Петре, това се отнася за Стария Завет, че да не би моя Чичо да е живял в Стария Завет. Ние живеем в новозаветното време, но това проклятие действа. Не се заблуждавайте, брати и сестри, ония, които искате да разделите Библията на две и Стария Завет да го унищожите, да го няма. Не може да го няма. Някой ме питат и казват: защо Исус Христос не е говорил на апостолите да не ходят на врачка и на гледачка? Еми, те са знаели от Моисеевия закон, че не трябва да ходят на врачки и на гадатели и на астролози. Те много добре са го знаели. Защо трябва да им говори? Това е все едно някой да пита студентите: можете ли да ми напишете азбуката? Или знаете ли да броите от 1 до 1000? Това е естествено. Господ Исус Христос казва: не съм дошъл да нарушавам закона, а да го изпълня. И ви казвам, че нито една йота, нито една чертичка няма да остане неизпълнена, ако всичко това не се сбъдне. Дошъл съм да изпълня закона, казва Господ. И затова искам, драги зрители, да знаете, защото се проповядва против Божия закон, против Моисеевия закон. Наистина, любовта изпълнява всичкия закон. Наистина така е. И онзи, който е освободен от проклятията и е освободен от клетвите на закона, за него не му трябва закон, защото той сам за себе си е закон. Много пъти съм давал този пример. Ако влезнете в едно учреждение и там пише на вратата: тук не се пуши, тази забрана не се отнася за мен, тъй като аз не пуша. Тя се отнася за кого? За пушачите. Или с други думи, както казва светият апостол Павел, закона е даден за предупреждение на закононарушителите. За тях е закон. Но проклятията си действат, независимо
от това дали ние ги приемаме или не ги приемаме. Стигнахме до 10-та заповед. Не пожелавай, не пожелавай жената на ближния си, не пожелавай къщата му, нивата му, орела му, осела му. Бог заповядва да не пожелаваме чуждото. Разбира се, днес малцина имат осел, вол, но за сметка на това имат кола, имат телевизор, имат апартамент, имат вила. Някои имат и самолети. Не ги пожелавай. Това е заповедта на Господ. Защото пожеланието ще започне да работи в сърцето ти и ще отвори врата на дявола, за да те научи как да придобиеш, да откраднеш колата или жената на ближния си. В живота на един свят човек, свети цар Давид, за когото Библията казва, че е бил по сърцето на Бога, се случи една страхотна трагедия след едно пожелаване. Той видял от своя прозорец, че жената на неговия ближен се къпела и я пожелал в сърцето си. И веднага дявола започва да му дава съвет какво да направи. Той решава да изпрати нейния мъж на фронта, за да може да отиде царя при тази жена. Извикал военачалника Иои, му казал, когато стане битката гореща, вие отстъпете, така че Урия да бъде убит. Защото той знаел, че Урия е верен воин на царството и че той няма да отстъпи от битката. И така се случва. Урия е убит и цар Давид отива при жената на Урия. Спи с нея, тя забременява, но идва един пророк при него, пророк Натан, за да пита царя за едно дело. И пророка казва, един човек имаше много овци и много агънца, а един сиромаш имаше само едно агънце, което му беше едничкото, което спеше на гърдите му. И този богатия, като му дойдоха гости, му се посвени да заколи от собственото си стадо, а отиде да взема агнето на сиромаха, закла го и го изядох. Царю, какво заслужава този човек? Пламнал гнева на цар Давид, той се развикал и казал, без друго този човек заслужава смърт и ще плати четирикратно според Моисеевия закон. А според Моисеевия закон, ако един човек открадне едно агне или една овца, той трябва да върне на собственика 4 агнета или 4 овци. А ако открадне вол, трябва да върне 5 вола. Тогава пророка посочил царя и казал, царю, ти си тоя човек. Ето, ти имаше толкова жени и лаложници и моми, които можеха да бъдат твой. А твоя военачалник, Урия, твоя воин, верен твой воин, имаше една единствена жена. И ти го прати да го убият, за да вземеш жена. Тогава цар Давид паднал по очите си и извикал, съгреших против пред Господа. А пророка казал, и Бог сне гнеха от теб, но детето, зачнато от греха, ще умре. Цар Давид постил 3 дни,
Молил се, но детето починало. И така това е първото агне, което беше принесено в отплата. По-късно на цар Давид ще убият още трима синове и той ще заплати точно толкова, колкото отсече със своята присъда. Това пожелание на цар Давид беше едно страшно самопроклятие, не само за него, но и за неговия дом, но и за неговите синове, които по-късно се надигнаха против него. И целият Израел изживя едни тежки, трудни за царството дни, само поради едно пожелание. Виждате ли докъде може да доведе това пожелание? И тъй не пожелавай жената на ближния си. Не пожелавай колата му, къщата му, апартамента му. Не пожелавай. Защото след пожелаването ще се настани един лукав дух в теб, който ще те води към престъпления. И сега се обръщам към политиците. Господа политици, не пожелавайте предприятията, нито банките на България, защото това ще ви докара много проклятия. Не пожелавайте заводите, не пожелавайте нивите, не пожелавайте стопанствата, не пожелавайте горите, защото всичко това ще ви вкара в проклятие. Сега ще ви разкажа за няколко примери, за които знам, че са действителни. Вече ви казах за една жена Мария, която кълнеше децата си и децата й измряха. Една съпруга на мой роднина го кълнеше и той почина. А сега, като я срещна, ми казва: е, добре си бяхме тогава с него, имахме си магаренце, качаме се на крушката, идеме си на нивата, никой не ни чуе, не ни види, сега съм вдовица сама, кой ще ми помогне? А като й кажа: но ти го кълнеше да умре. Та нима умрел от това. Да, умрел е, това му е помогнало. Отидахме да се молим за една жена сляпа, нейният баща беше я проклел. Тя се погрижила за него, направила му някакъв чекс, посетила го. А той, след като се нахранил, каза: дъще, дано на моето погребение да дойдеш сляпа. А тя отговорила: татко, нямаш ли благословение за мене, че трябваше да ме кълнеш? Е, та нима, ще ослепееш. Но станало така, че лека по лека тя започнала да губи зрението си и когато баща й починал, тя вече била сляпа. Една сестра вярваща ми разказа, Аделина, направила хубава баница, занесла я на баба си. Бабата, след като се нахранила, се обърнала към внучката: Аделино, майко, каква хубава баница си направила, проклета да си. И Аделина казва: от тогава имам много проблеми и аз, и децата ми. Родители, баби, майки, това ли трябва да говорят устата? Проклета да си. Такова страшно невежество. Квартал Красна Поляна, на улица Добротич, живели едни деца и целият квартал знаели, че имало едно жестоко дете. То хващало пиленца и с ножиците мрежело езичетата. Умолявали ги другите деца: не го правете това. Не го прави това. Това е зло. Защо правиш пиленцата да умират от глад? А той се присмивал на децата и се представял на голем герой. Но оженил се този човек. Жена му забременяла, родила,
но детето се оказало глухо нямо. Второ дете и то нямо. И така Бог не е съгласен да се вършат жестокости върху животните. Ще ви кажа и други примери. Друго дете, вече по-голямо, се покатерило на къщата, качило се в гнездото на щъркелите и там имало две щъркелчета, а то с една игла. На бол очите на щъркелчетата. Минало време. Оженил се този герой, но му се родили слепи деца, незрящи деца. И някой пита, защо? Понякога родителите много добре знаят защо. В едно село в Северна България, около Варненска област, мисля беше, двама мъже се басирали, че могат да одерат живо агне. Донесли агнето, закачали го на един ченгел и започнали. И един от тях започнал да го дере. То плачело, викало, кръвта се леяла, но той одрал ягнето. И другия се отказал от такава дейност, като видял жестокостта на своя приятел. Платил оброка. Напили се. Двамата вечерта, когато коляча се прибирал в къщи, имало буря, той настъпил проводник с високо напрежение, ударил го тока и го убил. На следващия ден било неговото погребение. Когато тръгнала процесията, има такъв обичай, по средата на пътя да спират и свещеника да прочете няколко думи от требника. Тогава паднал гръм върху ковчега, върху каруцата. Конете се подплашили, едва му успяли да ги задържат. Процесията се разбъркала, стигнали до гроба. Погребали жестокия човек. Отдръпнали се настрани от гроба под една сушина, където им занели да се подкрепят и да кажат за Бога да прости. Но в този момент паднал втори гръм върху самия гроб на този човек. Бог не обича жестокостта. Бог не обича жестоките хора. Искам да ви разкажа и други примери на жестокост, която поразява самия човек. Посетих една вярваща жена, която твърдеше, че има духовна пълнота. Тя била кръстена във вода, имала духовно кръщение, участвала в Господна трапеза, т.е. взимала причастие. Трябваше да се молим и за нейния дом, за спасението и за изцелението на дома. И аз се попитах, има ли човек, когато да мразиш? А тя отговори, разбира се, мразя брат ми и сестра ми. Те ме изиграха, когато се делихме. И никога няма да им простя. Нейният брат ме заведе при нея. И той каза, сестро, ето утре отиваме при нотариуса заедно с брат Петър и аз ще ти прехвърля моя дял. Ние имахме един имот в провинцията, разделихме го на три, хвърлихме жребия, това се падна на мене, това на тебе. Аз ти давам моя дял. Нека да се помолиме за твоя дом.
Тя го изгледа с голяма омраза и каза: и четирите ми деца да умрат, пак няма да ти простя. Какво да правим с такива хора? Какво се случи с този дом? Тази жена се разболя от рак и умря. Голямият син направи опит да се хвърля от 8-ми етаж. Попадна в психиатрията, разпиляха се и децата й. И четирите ми деца да умрат, няма да ти простя. Не може да прости на брат си. Жалко за такива хора. А Божието Слово, а Бог казва, ако вие от сърце не простите прегрешенията на човеците, нито вашия небесен Отец ще прости вашите прегрешения. Сигурно около вас има подобни случаи, когато заявяват: няма да ти простя. Няма да му простя. Такъв човек е обречен. Той не може да получи нито спасение на душата си, нито и целение на тялото си, ако не се е научил да прощава. Ето от какво имаме нужда в България. От простителен дух. И понеже мнозина, които са извършили престъпления, знаят, че сме жестоки и не прощаваме, те затова и не смеят да изповядат прегрешенията. А ние трябва да им дадем шанс да направим мост между тях, ако те са съгрешили против нас, за да може да поискат прошка, да признаят греха си, ние да им простим и да настане мир между нас. Библията казва, че ония, които свято пазат святото, ще се осветят и ще намерят благоволение пред Господа. Тук искам да кажа няколко неща за това, че хората от Новия Завет, специално в България, не се съобразяват с някои неща, които са от голямо значение. В момента има един наш познат приятел, който се намира в психиатрията. Той беше допуснал някои грехове и няма защо да крия. Отишъл на проститутка и след това отишъл и се причистил. Такъв човек не различава Господната чаша от бесовската чаша. Ами казва, той Бог е създал секса. Той Бог е създал секса, но е казал как да се практикува. Брачното легло е свято, но блудниците и прелюбодеите Господ ще ги съди. Оказва се, че някои жени са болни от болести по генеталите, защото са правили секс по време на месечното си очистване или по време на месец, което е забранено в Библията. И не само се оказва, че те са болни, но и децата им имат проблеми с генеталите. А Бог е заповядал. По време на месечното си очистване мъж да не се докосва до такава жена. За съжаление има такива, които отиват в такова състояние и взимат причастие. И утре ще питат защо са болни. Ами защото не различавате святото от несвятото. А за да знаем тия неща, трябва да се чете Библията. Трябва да се чете Библията. Някои считат, че голема грешка е това, че евангелистите, евангелските християни мечтаят Библията да стане народна книга във всеки дом и всеки човек да си има Библия. Че какво лошо има в това? Всеки дом да има Библия. Аз си спомням като дете, че в Долно Камарци, където учех, моите приятели, техните родители имаха Библия. Моята баба имаше Библия. Какво лошо имаше в това?
Какво лошо пише в Библията? Знаете ли защо някои хора мразят Библията? Защото тя изобличава техния порочен и лош живот. Затова я мразят. Те искат да намерят някоя книга, която да одобрява техния живот. Като Казанова или някаква друга. Или Дон Жоан. Тези книги им харесват. А Библията казва. Брачното легло е свято, но блудниците и прелюбодеите Господ ще ги съди. Защото нито блудници, нито прелюбодейците, нито мъжелошците няма да наследат Небесното царство. Така говори Библията и такива хора естествено не могат да я приемат. Още свидетелства за проклятията. В едно село тук до София, село Герман, един човек си купил една нива от един богаташ, направил му парите, но богаташ е казал, не си ми платил. Съдът си, и той казва, бе човече, наброих ти парите. Аз се кълна в Бога, бе, ето кръста си, тук е кръст, дадох ти парите, защо искаш отново да си вземеш нива? Не си ми платил. Тогава той сиромак отново му платил нивата, но пред съда заявил. От сега и до века ти и твоето потомство само по съдилища да се влачите. Това ми го разказва един от потомците на този богат човек. И сега казва, аз, братовчедите ми, роднините ми, само с адвокати и с съдилища се занимавам. Проклятието на този човек ги е стигнало. Какво трябва да направят тези хора? Просто трябва да кажат, Господи, ние почитаме нашия дядо, но се отричаме от делата му. Не желаеме да имаме нищо общо с неговите дела. И тогава те няма да отговарят за делата на баща си или на дядо си. Така е записано в книгата Езекиил. Ако синът види и не одобрява и не повтаря делата на баща си, той няма да отговаря за тях. Но ако ги повтаря, ако ги одобрява, той ще отговаря. Още нещо има обичай, когато се роди малко бебе, при родилката и при бебето, жени, които са в мензис, да не влизат при бебето и да не натоварват бебето и родилката. Ако пък им се наложи да влезнат, тогава те трябва да кажат, нечиста съм. Но защо трябва непременно пък да се отива при родилки, когато са малки и когато са току-що излезнали от болницата с бебето и да натоварват малкото същество? Някои хора го спазват, но други читат, че това е суеверие. Не е суеверие. Един директор на едно училище се оженил, родило му се момче, а жена му му казвала, моля ти се, прибирай се рано, верно, син ти се е родил и моля те, не дей да водиш тук пияни хора в къщата, за да не се натовари бебето, за да не го оплашим. Директорът на училището обаче се напил, заедно с всички свои колеги и колежки, пристигнал в дома, отворил вратата и казал, всички дяволи и бесове заповядайте на вечера в моя дом. Яли пили през нощта, но сутринта, когато се е събудили, видяли, че момченцето е посиняло и е умряло. Този човек, директор, е нанесъл проклятие на детето си и на целия си дом. Не си играйте с огъня и не канете дявола и бесовете в домовете ви, защото после няма да можете да ги изпъдите. Разказаха ми един случай за двама ловци, които ходили из гората, но не
намерили лов. Но като се връщали към селото, видяли на едно дърво закачена една икона, предполагам, че това е било някакво оброчище на Света Дева Мария с младенеца. И един от ловците казал: хайде да стреляме по иконата. Други обаче отказал да стреля по иконата. И той се е целил в главата, в очите на Света Богородица и уцелил главата й. Уцелил очите. Той човек бил ергенин, по-късно се задумил, родил му се деца, но и двете деца слепи. Не си играйте с огъня, драги зрители. Такива случаи има много из България. Такива случаи съм слушал, когато един офицер е стрелял по иконите и когато се прибира в къщи и се оказва, че са си играели децата с един пистолет и точно там, където е уцелил, се е целил в сърцето на Исус, пистолета е гръмнал и е пронизал сърцето на сина му. Има и други такива примери, които ще чуете. Не дейте да мислите, че това са измислици. Това са примери от живота на хората. Бях дете, когато научих, че трима мъже в едно ботевградско село изнасилили едно 5-16 годишно момиче, то получило кръвоизлив и починал. С тия трима мъже пътувал и четвърти мъж, който ги обещавал да не правят това зло, но те не го послушали. Майката на починалото дете дошла в селото, вземала пръс от пътя, хвърлила към небето и казала: Господи, аз съм вдовица и не мога да отмъста на тия изнасилвачи, но те моля ти да им отмъстиш. И си заминала. Оженили са тези трима мъже. На единия се родили две деца, на другия две деца, на другия три деца. И аз съм свидетел каква е съдбата на тези деца. На първия мъж дъщеря му беше няма и когато достигна възрастта на момичето, се разболя от бъбречна недостатъчност и почина. Сина му израсна хубав, красив, млад мъж. Ожени се, но един ден изчезна. Майка му ми разказа, че нещо я карало през зимата да излезе на края на селото. И тя тръгнала да се разхожда. Издирвали го, чрез полицията никъде не могли да го намерят нейния син. Но видяла, че в полето там на една слива нещо блести и тръгнала към сливата. Когато отишла, видяла, че нейния син виси обесен на сливата. Така завърши потомството на първия изнасилвач. След това той се разболя от тежка болест, почина и той. Втория изнасилвач имаше двама синове. Първия му син, когато стигна годините на момичето, го удари влака и го уби. Втория му син порасна, стана тракторист, но се разболя от рак и почина. Почина и бащата. Третия изнасилвач
имаше дъщеря, която страдаше от епилепсия. Тя загина при неизяснени обстоятелства. Предполагат, че този демон на епилепсията е блъснал пред някоя кола. Тя е била ударена, шофьора е избягал. И така първото им дете си отиде. Сина му още от малък започна да краде. Прекара живота си като младеж по макаренковските възпитателни домове и когато порасна, се самоуби. Бащата се разболя от тежка болест, която го задушаваше и той не можеше да диша. Почина и бащата. Когато разговарях с кмета на това село, той ми каза: а, не е това причината. Причината е, че когато децата им са зачевали, те са били пияни. Не знам дали съм убедил кмета, не знам и вас дали ще мога да ви убеда, драги зрители, но истината е, че причината за гибелта на тия 6 деца е греха изнасилване. Ето какво върши греха. Затова изнасилвачи, внимавайте, ще навлечете проклятие на себе си и на потомството си. И родовете ви, корена ви може да бъде изкоренен, като на тия хора. Какво трябва да направиме, за да се освободим от тия наследствени проклятия и тая наследствена обремененост? Медицината също говори за наследствена обремененост. Последните открития за човешкия геном показват, че проклятията могат да бъдат предавани и наследствената обремененост може да бъде предавана до 12 поколения. Библията ни съветва да се отречеме от делата, да не ги одобряваме, да не ги повтаряме и да се отречем от греховете на нашите родители и прародители. Ние сме свидетели на много случаи, когато тежко болни хора изговарят това отричане, те биват изцерявани от неизлечими болести. А когато аз присъствам на това отричане от наследствени грехове, изживявам една особена голяма радост. В мен започва да кипи, да прелива радост, която е необяснима. А това е радостта, която в момента, с която в момента се радват Божиите ангели на небесата, когато един човек се кае. В книгата Неемия е записано, че израелското племе се отделило и четвърт час чело от свещените писания, четвърт час се молило и четвърт час се отричало от греховете на бащите си. Ако искаме и ние да бъдем добре, трябва да направим същото. Израелото племе беше попаднало в плен, в Вавилон, защото Бог беше им говорил чрез Мойсей, че ако не искат да слушат гласа на Господа, техния Бог, Бог ще ги разпилее по лицето на целия свят и там ще бъдат роби. Но ако там се опомнят и се покаят и се обърнат към Бога, дори и до краищата на света да са пръснати, той отново ще ги събере в Израел. И ето ние имаме проблеми, българите, защо да не постъпиме като Неемия, да призовеме народа да се отрече от наследствените грехове, неправди и беззакония и да наследи благословения. Ние опитахме много пъти това отричане и видяхме на дело как то действа, как небето се радва,
как човека се съживява, освобождава от насилието на Сатана и от болестите. Предлагам, драги зрители, бавно, внимателно, със съзнанието, от сърце и душа, неформално, да направим това отричане от наследствената обремененост. Повтаряйте след мен. Господи Иисусе Христе, Сине Божий, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят и за моите грехове. Съжалявам за всеки грех, който извърших откакто се помня до днес, с думи, мисли и дела, волно и неволно. Моля Те да ми простиш. Господи, аз от сърце прощавам на всички човеци, които са съгрешили против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Господи, аз обичам моите родители, баби и деди, прабаби и прадеди, до трета и четвърта рода и до десета рода, но се отричам от техните грехове, от техните беззакония, от техните пороци. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове или грехове на моите роднини, моля Те, унищожи проклятието. Разруши делата на дявола в моя живот и освободи ме от всякаква наследствена обремененост. Аз се отричам от Сатана, от Антихриста, от лъжепророка и от всичките им служители и от всичките им дела, и не желая да имам нищо общо с тях, нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята и във вечността да бъда с Теб, Господи, Иисусе Христе, и с Твоята църква, с Твоите свети. Затова Те приемам за мой личен Господ и Спасител и за мой личен лекар, изцелител и освободител. Моля Те, прости греховете ми, спаси душата ми и изцели тялото ми. Благодаря Ти, Господи. Амин. Драги зрители, не подценявайте това отричането от
голямо значение за бъдещето ви и за съдбата ви. Не подценявайте Божието Слово, четете Библията. Тя ще ви научи как да живеете един благочестив, но един мирен и спокоен живот. Ако, разбира се, това, което прочетеме, го изпълняваме и се стараеме да живеем според Божия стандарт. Бог е дал Библията на хората не за да ги затруднява, а за да ги улесни, да им помогне да намерят верния път в живота, да намерят вратата за Небесното царство, защото животът е много кратък на тая земя и рано или късно той свършва. А когато затворим очи, ще видим, че той продължава, но в друго измерение. Не се заблуждавайте, атеисти. Живота не е до гроба. До гроба е живота на плътта. И тялото ни като една вехта дреха ще изгние. Но душата на човека е безсмъртна. От това как сме преживяли в този живот ще зависи бъдещето ни и съдбата ни във вечността. А вечността е много, много, много голяма. Тя никога няма да свърши. Заслужава ли си заради пари, заради проливане на невинна кръв, заради лъжесвидетелства, заради прелюбодейства с жената на ближния си, да загубиме вечния живот? Заслужава ли си? Не е ли по-добре да се научим на въздържание и да послушаме съвета на унгарския професор Тот? Защото не само във вечността, но и за този живот въздържателите биват опазени и от болести, и от катастрофи, и от страдания. А ония, които тичат след съблазните, както казва светият апостол Павел, се пронизват с много страдания. Нека Бог да ни благослови и да се смили над България. Аз съм твърдо уверен, че Бог обича България. Бог работи в България. Бог работи с българите. И всяко наказание, което отначало ни се струва тежко и несправедливо, отпосле ще разберем, че е за наша полза. Господ Бог да благослови страната ни и народа ни. Нека Бог да благослови България. Амин.